Здравейте, YouTube! Аз съм Българен БГ и ще направим едно ревю на PictureCraft. Мисля, че така се казваше. И нека да почнем с ларповите. Аз вчера на евента грабнах една книга там, хвърляха и аз я взех. И там пише печелиш кинг и аз печелих, много се радвам. И един мой приятел даже се садна, че няма взе той, аз. Ми тъй като скъсме трябва. Ларп екип. Дайте да видим. Ларп екип. Съска. Тук виповицата и мен дали ще ме има? Вип админ. Хед оунер. Тъй. Оунер. Хостер. Да. Би трябва да добавят. Чайте са финим. О, нямам тази команда. Майко. Чест. Това вече го имаме. Така, другия ларпен. Евент. Към това ларп евент. Тук не знам какво това прави. Те напортаха някъде. Закупша тъпа. Ларп. Фри. Фрайте ми. Нищо. Така, ябълки. Тъй, чести. Като тъпото е. Ларп. Хотел. Ден там пък. Къде са мятемите? Викате, вие трябва ма викат. Колко мани имам? Майко. Чайте сега да отидем на спан да ми дадат. Те са прави. Ларп. Защото сега имам почти всичките и затова съм взел випъл. Защото и по-прилича има 16 легендарки. Пак Кинга ви дава фул енчанът. Че направя на томбола за него. Друга ларпе. Жайл. Пак ли махнаха айтените? Че фендър, че стане нищо нямам. Тук килиите. Не знам за колко време, но живи и здрави. Ларп кино. Дай да го видим. Тото и до хотела. Тук какво са прави? Привит офиц. Кой това е? Мога. Тук ли са гледа киното? Бах тъпото. Поне взех левелче. Другия ларпе. Мао. Кой това пак сега? Мо. Нямам ли правото флай? Охо! Това ранг трябва да си го вземете. Не знам за колко ма трябва. For 3 той на английски, аз не чета английски. Долар арпен. TMC. Доналд. Горе. Така, тук Макдоналдс. Трябва да украсят MC Доналдс, ама... Keep Kitchen Клиент. Това български са, па за какво са украси, за какво пишат на английски, аз не знам. Друга ларпе.
Опа. Ой, как ме забива тук. Да, отивам на спаун. Ай, как ме забива. Ние ще трябва да спомня настройките. Майко! Сега ти забиването. Май се оправи. Оправи се. Сега ти дъжда. Дърмо. Аз не знам командата. Warp. PP Enchant. Знаете го. Enchant се PP работи. Ranks. Да. Това вече да видя какви команди имам. Rules. Но не играйте с хакове. Не гличвайте. Не грифайте. Той не го знам. Той също. Ви помня Kit, Bug, Fly, Hell, Kit, Food, School. Модератор, Гъма 1, Hell, Food, Kit, School и Ци. Това да се... Админ! Майко, много ефтини работи тук, бе. Фу, админ. Temp ban, kick, mood, max home, world edit и feed. Dual RPM, rules. Там е. Ето тук. Dual RPM. Shop. Тук си купувате разни работи. Това ето го тук на спауна. Няма такова пишете лапшоп. Dual RPM. SMS. Ето тук си плащате SMS. Какво пише? Тази SMS къща може да е ваша, като изпратите SMS на стойност 24. За повече инфо посетете нашия сайт prestigecraftbg.ale.bg. Тази къща е S1. При попалването на кода напишете коя къща искате пример. Кода 51. Нямам варп. Кой друг? Ня! Май ще умирам. Не, тук ще се скрия. Warp Survival. Това е Warp Survival. Welcome to Warp Survival. И благодаря за гледането. Дано ви харесва клипа. Влизайте в сервер. Много е як. И харесвайте, коментирайте, абонирайте се и чао!